Областният управител на Софийска област Илиан Тодоров проведе работен обяд с посланика на Япония. У нас негово превъзходителство Масато Ватанабе в резиденцията на посланика. Срещата е по покана на Масато Ватанабе във връзка с включването на споразумение за сътрудничество между префектура Хокайдо и Софийска област. Надявам се да изградим стабилни отношения в сферата на економиката, културата, спорта с префектура Хокайдо. Работим и по сключване на споразумение с Токио, заяви по време на срещата Тодоров. Японският посланник благодари за инициативата и проявения интерес и заяви, че приветства всяко предложение за съвместно сътрудничество между двете страни. По време на срещата се акцентира върху сътрудничеството в областта на логистиката, селското стопанство, туризма и културно-историческия туризъм. Японската страна проявява интерес към развитието на високите технологии, към производството на традиционни български продукти, като киселото мляко, виното, производството на зеленчуци. Особено внимание беше отделено на възможностите за развитие на ски туризма между столицата на префектура Хокайдо Сапоро и зимният курорт Боровец. Тодоров и Ватанабе единодушно отбелязаха, че фестивал от Купривщица ПЕ привлича много японски туристи и дестинацията представлява интерес за японската страна. Областният управител покани деца от префектура Хокайдо да посетят Софийска област и да отседнат във вилата на областната администрация в Боровец. Тодоров подари на Ватанабе е плакет на Софийска област и традиционни български народни кукли и го покани заедно да открият следващия фестивал Купривщица ПЕ.